първо ще я поканя тази седмица в кухнята ни. Ще готви един истински специалист, бих казала, в кулинарията. Иво ще се конкурира с теб, ако застанете зад кухненския плод. И това е социолога Мира Радева. Мира, мила! Много си хубава, много хубави цветове. Трябва да ти благодаря за това, което направихте, за това Стефан остана. Благодаря и аз. Оставам да ти помагам. Дай да се целунаме така. Къде ще помагаш? Не, ще помагам в кухнята. Тя как ми помогна? Не. Да, не. Разчитай на мен. Абе, да ти кажа, трудно беше. Даже си гледах и видеото. Просто ми личи, че съм била притеснена. А виждаме как Иво, много смели. За теб не се притеснявах, защото ти можеш да говориш по всичко. Ами, човек с позиция, мнение си. Всичко, по-скоро Иво, който не е заставал. Да започнете пък оттам. Да си продължите, за да мога да изляза без да съм в кадър. Гледай, бе, това мъжете има... Командват ни. Това е положението. Командват ни. Айде, трябва да готвим. Нямаме време. Влизаме с Мира да готвим. Цяла седмица Мира ще застава в кухнята ни. Чакай малко, имам за теб. Една престилка специална. Леле, ще мога да си я взема. Абсолютно е за теб, но тези 5 дни ще готвиш с нея. Малко ще е голяма, защото както те видях и ти казах, че си отслабнала. Като те видях преди не маничко. Не съм отслабнала. Така. Да кажем, че трябва повече да слушам Биляна Йотовска, нашата приятелка. Ама аз много обичам плодове и много ми е трудно. Плодовете ли не трябва точно? Плодове, млечни, както и да. Избрала си тематично меню за всеки ден, блюдо, т.е. какво ще сготвим днес? Първо да кажа защо избрах да започна от морската храна. Първо, защото съм човек от морето, аз съм закърмена. Вярно, че по това време нямаше кой знае какви. Ма печахме едни миди на телекия. Да, хубаво беше. Да, много хубаво беше. Татко, между другото, ги правеше страхотно по моряшки. Така или иначе, обаче, вече живеем в един свят, в който имаме достъп до много морски продукти. Искам да припомня на нашите зрители, че морските продукти, че ние сме произлезли от морето. Целият живот е произлязъл от морето. И в този смисъл, знам, че българин е малко консервативен, не е свикнал с тия продукти. Искам да му покажа, че не е трудно, първо, да се научиш да ги готвиш, и второ, че те са един... Да, някой ще каже, ми много е скъпо да вземем един октопод, който струва 30 лева, да, и после да не ми се получи. Е, сега ще видим как ще се получи, да, всъщност. Но всъщност не е толкова трудно и не е толкова страшно, и с тези морски продукти ние добавяме незаменими микроелементи, незаменими качества на храната си, която е полезна. При това няма как да култивираш изкуствено октоподи. Поне за сега не знам да ги култивирам. Мира, много ми е... Сигурно има ферми, не знам, не съм се интересувала, но много ми е сложен и на мен за приготвяне октопода. Да, значи искам да кажа, че рецептата, която ще предложа... Значи аз признавам, че аз го приготвям в студена вода. Слагам си просто на едро нарязани. Има един зеленчук, който не се сетих да кажа на нашия мил помощник. Това е пащернака, който аз обожавам. Да, но да, по принцип е хубаво всякакви корени. Да. Добре. За супа аз обожавам пащернак. Слагам го дори с нощи в салатата ни. Слагам на парченца пащернак. На ти нарязваш, за да овкусиш водата, и кажа, че слагаш в студена вода. Главната ми редакторка ми е казвала, те почиват всяко лято в Гърция и са влюбени там в морето, че местните са казвали, че в собствен сос само се правил октопода, се варял. За мене това е много вода. Аз дори знам и други рецепти. Много е, но нищо. Сега ние тук по-малко водичка. По-малко вода. Оцет около даже и 50 мл, но задължително се слага да оцет. Киселина, така. Може би, да отпуснем. Нека да... Чудено вино. Момент само. Бахар. Тук бахар, чер пипер, дафиново лище. Добре. И сега червеното вино. Значи, това е много интересно. Виждала съм и рецепти, в които слагат буквално цяла бутилка червено вино. Тоест, почти в червено. Голяма чаша сложи. Да. Да. И слагаме прекрасен, огромен октопод. Ле-ле-ле-ле-ле. Да. Може да изглежда неприятен, направо, така като е суров на вид, но в действителност е много, много вкусен, когато се обработи. И голямата тайна, която между другото е открития още от средновековието, две
коркови тапки. Защо коркови тапки служи? Значи, аз се питах как им е схрумнало да сложат корковите тапи. А, да, и аз се питам. Предполагам, че е свързана с виното. Като отвориш бутилката и го слагаш. Но се смята, че корка има специални вещества, които реално окрехкостяват. Някак си октопода при варене. Да, от 40 минути. Затваряме го и го оставяме 40 минути да ври. Да ври. Това е първата фаза на подготовка на октопода. Искам да кажа, че е хубаво да се оцели момента. Да не е да влиза като ножа, да влиза като в масло. Да. Нали? Но да не бъде пък и прекалено разварен. Чакай, истината... веднага след рекламата имаме следващите етапи. Три етапа има приготвянето на този октопод. 40 минути се вари. Какви са следващите след рекламата? И така, мила ми, Мира, октопода ни се вари, 40 минути, да, но ние малко сме цет, вино, малко вода друг, и подправки. За да покажем втората фаза. Втората фаза е мариноването. Хубаво е след това, по принцип, когато готвите октопод, е хубаво да го направите два дни поне или един ден, т.е. един ден преди да го поднасите, айде така да кажем. Значи, накълцваме се така чесънче. Да знам, октопод никога не съм се осмелявала. Винаги си мисля, сега, че е много сложно. Повярвай ми, не е сложно. Лимона, хубавата сол, разбира се. Един ден, Мира, това значи трябва да от сега хората да си го подготвят и да си го направят след един-два дни. Аз, примерно, този съм си го сварила и подготвила с нощи, защото знаех, че каквото и да прави готвача, не може този вкус да се добие веднага. А, така, Иво, видя ли? Така е. Да. Нали, той така идва сутринта и да го свариш и да това не може. Значи, купете си днес октопод, си го направете за утре го мариновайте. Сряда е, се оказва ден на октопода. Могат хората да си го направят. Да, слагаме си сучицата, така, задължително, ето го, моя октопод, мащерка, който... Мащерка малко още може. Лимон, сол, още чесън. Мащерка, дори и малко риганче, не пречи. Добре. И така. Малко риганче, на мен ми харесва. Ами е, на мен ще ми харесва. И да, обилно, аз дори разкритикувах малко тук готвача, прекалено много, защото аз се пази от мазнини. Накрая обаче обръщам внимание, че мазнината винаги накрая, защото иначе солта и лимона няма да поемат. Няма да се поемат. Никога не започвайте с мазнината, защото тя създава филм. Така че това е втората ни фаза, няколко часа. Значи, когато човек си създаде, в крайна сметка, организацията, не е страшно. Да предположим, ако искате, днес, да сте... не знаеш, сме проблем с времето, да предположим, защото ни взеха колегите много сега, от времето. Искам обаче да кажа, че аз обичам да го комбинирам, разбира се, така както е приготвен октопода. Да. Той може направо на грил тиган да се хвърли, да се поднесе върху зелена салата. Да. Но, понеже темата е морски продукти, аз ще покажа и моите любими туби. Хубаво е, така ли? Хубаво е леко да се парне. Аз съм по много начини съм приготвила калмарите, да, но аз установих, че ако леко се парне и след това е на тигана, като че ли най-добрата формула. Слагаме си тук зехтинче, малко. Аз много се пазя за мазнини. Искам да кажа един важен въпрос. Значи, истинските морски дарове са добри, когато са пресни. Тук, за съжаление... Да. Защото си губят вкуса. Да не говорим пък за когато вземаме от този микс. Слагай. Никога не вземайте микс. А, микс морски, да, такъв с различни, нали? Никога, никога не вземайте микс. Много са лоши, вкуса не е добър. А, така. А, вие съвсем малко сложихте калмара и е готов. Да, да, и погледни. Да. Само да се попари, няма до края, толкова бързо ли става? Така. И сега малко в котлон. И там ще сложиш октопод ли? И тук сега ще сложим вече приготвени страни, защото това... Аз лично не обичам да нареждам, обичам го е така да е шарено, пъстро. Малко време ли му трябва на тигана? Той тиган залепва, Иво. Аз
Аз нищо, за съжаление. Нищо, че ще залепне. Да. Дайте ми още малко чесънче за завършването задължително. Чесън. Така, ще опитам ти, ако искаш прави друго. Добре. А, не. Ето го. Да. Значи, аз обичам да има загар. Признавам си, че... То и аз обичам. Сега не знам колко тук времето ни днеска е ужасно. Днес е ужасно. Виждаш какво... Да, и затова все пак се съобразявам да не съм... Нищо. Все пак го направете. Може би не трябваше точно днеска да е деня за това нещо, но все нищо, едно. Нищо, виж колко хубаво замириса. Да. Моля коментарите за Big Brother да започнат като минута. Ето готовото. Добре, топа Big Brother и тук ни е тако. Ето. Не, стига, и знам, слагаме, че искате да опитате. Значи, моля ви се. Сега тук слагаме, запържваме малко чесънче. Да, и това какво? Слагаме капчици соев сос и любимия ми сладко, кисело сладко чили. Обаче искам да се получи леко карамелен аромат и едва тогава го нареждам. Значи, за мен това не е моята пред. Гледай как пристигнаха. Обаче, тук е не трябва да се карамелизи. Ти са ожени. Служи ли по една вода? Да, вече искам да ям колкото може. Служи ли по една вода и едно кафе? А тук гледай какво става. Може ли прибори само или с пръсти? Мира, много хубаво замириса. Това от кое? От комбинацията. Комбинацията. Ма тогава не ни дава. Тук има много вино. Тук има доста вино при варенето. Даже още повече вино трябва. Как малко ви тук става? Ами малко, да, може малко розе. А ние заслужихме ли? А, не знам. Вие сте по-добре да си го хапваш с розе. Мира, сервираш го върху зелена салата. Така. Сега, искам да кажа, че почти по същия начин се приготвя и с едни чудесни спагети, може и черни с сепия. Почти по същия начин и с ризото може да подготвите. И не забравяйте тая тайна съставка. Придава уникален вкус. И не прекалявайте с соевия сос. Българите много обичат да прекаляват. Добре, сервирайте хора. Китайци са. Не го излезайте, моля, не го излезайте. Не знам какво се е получило. Сядате да коментирате, вие Биг Брадър. Аз и да идвам при вас. Маха, ей, видяха храна хубава и веднага. Мира. Край. Да. Прекрасно изглежда. Днес. Дай да ти прегърна. Благодаря ти. Оставам ви обаче. Тичам да говорим за утре. Те чакам с морска ли пак? А, утре е друго. Друго. Добре, не казвай. Тогава не издавай.